основният ремонт на Дунав мост, за който се говори от месеци, стартира днес. Разказвали сме ви, че българската част на моста не е ремонтирана основно от пускането в експлоатация преди 70 години. Какво предвижда този ремонт и най-важното каква ще бъде организацията за преминаване през Дунав мост, където редовно стават задръствания? Въпрос към Наталия Йорданова и нейния събеседник. Здравей! Здравей! Да, няколко пъти вече през последните месеци разказахме за това какво ще се прави по съоръжението, но при мен е директорът на областното пътно управление Стамен Савов. Господин Савов, нека накратко да кажем какво предвижда самия ремонт на Дунав мост. Добър ден! Ремонта на Дунав мост е с характера на основен ремонт и основната цел на този ремонт е подмяна на бетоновите панели, които са основата на пътната част от моста и които сме установили, че са така доста амортизирани и нефункционални вече и са опасни. И заради това е се наложи този основен ремонт. Сега, нека да кажем, малко над километър е българската част на моста. Започвате с първа отсечка, съвсем близо от това място, където се намираме, с естакадата. На колко етапа ще затваряте първоначално и най-важното за хората? Каква организация на движение ще има? Това ще го кажа да довърша какво точно ще бъде ремонтирано. Освен подмяната на тези панели, съответно върху тях, полагане на нова хидроизолация, нови асфалтови пластове, подмяна на фугите, на ограничителните системи на моста, саниране на стоманата конструкция, ревизиране на лагерите и опорите и така нататък. Така, и сега към въпроса за организацията. Въпросът за организацията, условно моста е разделен на 6 части. На 3 части по посока на движението по моста и на 2 по осовата линия или общо се получават 6 участъка. Ще бъдат затваряни само по един от тези 6 участъка, за да може в отсрещния свободната лента да преминава движението в двете посоки. Организацията на движението ще бъде контролирана със светофарна уредба, но съответно и със съдействието на служителите на гранична полиция и от българска страна, и от румънска страна. Тоест, те ще наблюдават колко трафик има като натоварване от двете страни и ще подават сигнал кога да бъде подавана съответната зелена светлина към коя от посоките, така ли? Не, по-скоро ще контролират по колко автомобила за даден отрязък от време да бъдат пропускани на моста от българска, съответно обратното от румънска страна, като ще наблюдаваме процеса и цикъла на работа на светофара и при необходимост ще го коригираме. Така, нека и да завършим с много важен въпрос. Съвсем наскоро, миналата седмица, в румънски медии се появи информация, че Дунав мост ще бъде напълно затварен. Вярно ли е това? Нищо вярно няма в тази информация. Не знам откъде се е промъкнала при колегите от Румъния. Никога не е стоял този въпрос на дневен ред. За цялостното затваряне на моста, ако специфичните дейности, които ще извършваме, налагат някакво такова, то ще бъде съвсем моментно за някакви часове, а не за дни и месеци, както те казаха. Понеже започва официалната церемония, да ви освободим и ви благодаря за това, което ни разказахте. Искам да ви кажа още, че тук след малко ще се направи така символичната първа копка за началото на този строеж. Много важно е да уточним за всички, които пътуват през Дунав мост, въпреки това, което чухме и от инженер Стамен Савов за организацията. Нека да си предвидят малко повече време, когато ще преминават границата. И още едно улеснение, което се направи съвсем наскоро, че пътните такси вече могат да бъдат заплащани онлайн за преминаване по съоръжението, става дума, така че и по-бързо да преминават автомобилите, да не се задържат тук на самия граничен пункт. Много ти благодаря. Наталия Йорданова за старта на ремонта на Дунав мост. Чухте, мостът няма да се затваря, но все пак най-вероятно ще има леки задръствания. Сега новини, реклама.